По нестандартен и изпълнен с хумор начин ще отбележат Свети Валентин в зоопарка в Бургас. Забавната инициатива днес е под мотото "Кръсти червей на бившия си". Посетителите на зоопарка могат днес да отбележат празника на влюбените, като кръстят африкански червей, зеленчук или парче месо на името на бившия или бившата си и проследят как подаръка се превръща в храна за избрано животно. Цеца Алексова ще ни каже повече и тя на какво име залага. Цеца, здравей! Добро утро, Марина. Честит празник на всички, както и ти каза тук в зоопарка в Бургас, по абсолютно нетрадиционен за пръв път в страната ни начин ще отбележат Деня на влюбените, или по-скоро всички тези, които имат да си връщат на бивш съпруг, на бивша гадже, могат да дойдат да си закупят червей, и то не какъв да е, а африкански, плод или зеленчук, и да го дадат да го кръстят и да го дадат да бъде изяден. Сега Венета Дъбова, която е управител на зоопарка, ще ни покаже едно примерно меню. Ето тук виж как хубаво и така наднича се африканския червей, като го гледам на мен ми се губи говори картина. Добро утро и честит празник и за вас. Как се роди, госпожо Дъбова, тази идея? Ние сега ще нахраним сурикатите. Здравейте! Първо, честит празник на всички. Искам да кажа, че тази година решихме да отпразнуваме Свети Валентин и Трифон Зарезан по един иновативен начин, като следваме световния тренд. Решихме да направим нещо така, че да дадем възможност не само на влюбените двойки да отпразнуват празника, а също така и на тези посетители, които в момента нямат половинки, да уважат, така да кажем, бившите си, като назоват дадена храна, било африкански червей, зеленчук или парче месо на името на бившия, и с тази храна да нахраним съответния вид животни. Нека да дадем ние сега на сурикатите да видим те как ще изядат някой. Аз няма да кажа име, вероятно има поне едно. Обаче, тук се скараха. Има борба. Тук имаме един африкански червей Иван, който трябва да бъде изяден от Тимон, и колегите му съответно да помогнат в тази кампания. Много трудно беше да намерим обаче някой, който да дойде и да каже срамуват ли се да изрекат имената на бившите си. Има много желаещи, които се включват в тази кампания, но се притесняват да се покажат. Затова те допълнително ще наблюдават храненето и ще получат видео с дадената процедура, ще получат и сертификат, в който ще бъде изписано името на бившия съответно и с какво точно е било нахранено даденото животно. Ето сега ще покажем и сертификата. В интерес на истината тук има инициатива, която е нематериален подарък. Може да направим на настоящата си половинка, като примерно дойдете в зоопарка, усиновите животно и естествено го кръстите на името на настоящия. Цеца Алексова, благодаря ти.